следващата участничка. Здравей, Ева. Здравей. Ти на колко си години? Ти. А откъде си? България. От кой град на България? От кой град? Аз не знаем. Не знаеш ли? Може би от Благоевград. Да. Аха. Разбрах тук едно птиченце ми каза, че всъщност ти имаш някакво отношение към град Лондон. Да. Каква ти е връзката с Лондон? Аз нямам връзка. Нямаш връзка. А какво ти свързва с Лондон? Майка ми. Тя живее в Лондон. Да. А ти при нея ли живееш или в Благоевград? България. Ето ти една връзка. Ето ти връзка, като нямаш връзка. Сега можеш да направиш връзка. Ето, аз съм Лондон, ти си българ. Аз не искам връзка. Тя не иска да има връзки. Тя е свободна. Нали така? Да. Кой те доведе да помаха с ръчичка? Гледам една хубава компания. Кажи сега, кои са тези момичета? Наси, и баба, йойо и... Това са трите. Да. Я Наси да помаха. Ето Наси. Баба, Ето. Йойо. А и още една махаше там. Коя е тази най-малката? Аси. Аси ли се казва? Здравейте, момичета. Песен или стихче? Да. Тихце. Песен беше. Песен. С най-силния глас, който имаш на пианото е Пламен. Сега ти ще бъдеш като истинска певица. Да. Сайченцето баво. Фените. С червените бутушки беше. Фените бушки. Топа да домаш. Чича весел бушки. На табабо нас. Удайщата има всички очуце. Нова да додина. Южни очуце. Топ, топ, топ. Такъв вариант не бях чувал до сега тази песен. Откъде я научи? Майка ми. От майка ти. Ти като отиваш в Лондон, там как се поздравяват хората? Как се казва за здравей? Хау. Не е хау, бе. Хау викаха индианците, аз казах хау. Не е хело. Хау. Hello. А знаеш ли английска песничка? Не. Никаква. Twinkle, twinkle? Не. Не я знаеш. Добре. Каква ще станеш, когато пораснеш голяма? Полицай. Защо? Защото аз искам чувам всички, да. Искаш да ги арестуваш всичките. Защо трябва да се арестуват всички? Кой? Не суса, кой суса. Ти е по-лесно. Ето, стана полицай вече. Не към себе си. Не така. Не към себе си. Чакай сега малко. В Лондон полицайите носят ли оръжие? Да. Верно? Да. Красива усмивка, полицай Ева. Към камерите напред. Усмивка. Аплодисменти. Държим полицията за ръка. Най-артистични деца. Такива, които според нас са идеални за нашето училище за артистични деца по-най. Първи ще получат подаръци от нас. И това са подаръци от Хиполент, магазини за детски усмивки. Това са Ева и Мелина. Заповядайте, приятелки. Благодаря ви за изпълнението. Много бяхте добри. Така мислим ние. Може да се сетите на местата, защото сега ще видим публиката, кои избра за мистър и мис